8 дни откакто преспах кучето ми и нещата не са хич добре. На 2 май откриха тежката диагноза и следващите 10 дни бяха просто кошмарни за нас. Нито тя можеше да спи заради отоците, нито пак аз. Мислех, че съм изградил стабилна психика за тия години, но ето вече е 20 май. Аз продължавам да не мога да спа. От 20 дни не съм стъпвал в офиса, колегите се грижат за бизнеса, за което им благодаря сърдечно. Качил съм 10 кг, не знам и аз откъде, но най-лошото е, че малката вижда, че съм тъжен, но тя си е дете и си иска своето. Трябва да се стегна по най-бързия начин, поне заради нея. Нещото, което ме зарежда най-много в момента е това да ходя да се радвам на кучетата, които са в приютите. Затова след малко взимаме пак някоя друга торба с консерви и пътуваме към общинския приют в Пловдив. От предишното ми видео свързаха няколко човека, които искат да осиновят кучета от приюта в София. Дал съм им контакти, дано са сериозни. По-късно ще ви снимам и от тук какво е положението. Намираме се на Пазарджишко шосе номер 4. Поиграхме си с животинките, нахраних ги, обаче се оказа, че е забранено снимането. Имам клипове, ама няма да ги качвам, тъй като има кучета, за които се водят дела в момента между собствениците, кой да го вземе, и така по тая причина. Бях чел даже някъде, че приютът е в лошо състояние, хората не се грижили вътре за тях, обаче това, което аз видях, изобщо не е така. Хората наистина обичат животните вътре, работят буквално за смешни пари там, просто ги обичат явно. Изчистено им е, нахранени са, даже повечето вече бяха разходени кучета и бяха играли вече. Който иска може да дойде на място всеки ден от понеделник до събота, между 9 и 3 часа след обяд, да си поиграе малко с животните, да ги нахрани и така. Пък знаете ли, може да намерите и бъдещия си приятел там.